Като министър Ивайло Московски е в основата на превръщането на оперативна програма «Транспорт» в най-успешната за правителството на ГЕРБ. По време на мандата му започна дългоочаквания процес на преструктуриране на БДЖ и пощите. Благодарение на засиления контрол по пътищата се спасяват 450 човешки живота годишно. Вече са факт двата най-големи проекта в областта на електронното управление. По време на мандатът на ГЕРБ беше завършен вторият метродиаметър. Днес повече от 350 хиляди човека дневно ползват Софийското метро. София вече се нарежда на достойно място сред европейските столици в областта на интегрирания градски транспорт. Стартира цялостната модернизация и реконструкция на Централна гара София на стойност над 50 милиона лева. Летище София става все по-значимо в регионален план с новоизградената свръхмодерна кула за управление на въздушния трафик. Чрез ефективни мерки ще осигурим още по-голяма безопасност и сигурност на пътя. Ще работя за доизграждане и модернизиране на базовата инфраструктура в София и в страната. Основната ни цел ще бъде икономически растеж, а чрез него и повишаване на доходите. Ще запазим високото ниво на достъп до интернет в София, а през следващите няколко години ще осигурим такъв в цяла България. Имаме воля да довършим започнатото. Аз съм Ивайло Московски, кандидат за народен представител на ГЕРБ. Купуването и продаването на гласове е престъпление.